Връщането от майчинство изобщо не е проблем. Проблемът е как бизнесът мисли за него. И двете страни плащат цената. Здравейте и добре дошли в канала. Тук говорим за рекрутмент, екипи и реалността на пазара на труда. Ако вие сте работодател или професионалист, който тъкмо се завръща от майчинство, тук е мястото. Как се адаптира една млада жена, която току-що се завръща от майчинство? Една жена, след като се завръща майчинство, нейната работоспособност и ефективност няма да е същата, както е била преди майчинството, защото фокуса вече не е само върху работата. И всъщност какво означава? Че майчинството е една голяма тренировка, затова ние да бъдем по-ефективни, да можем повече от преди. Между другото, връщайки се на работа след майчинство, почти всяка майка, за да не генерализирам, но смятам, че всяка майка е зажадняла за това разнообразие, тая работна среда. Колегите, социализацията, която е била иначе на площадката с други майки. Да. Ето Много ги хубав видяха ни.